Здравейте, аз съм Иваил Симеонов и в поредицата Cayenne Electric в детайл ще ви запозная с най-интересните факти за автомобилът, който бележи началото на нова ера за Porsche и който се продава заедно с досегашната гама от бензинови и хибридни модели на Cayenne. Дизайнът е изцяло нов, същевременно обаче автомобилът веднага се разпознава като Porsche. Cayenne Electric дебютира в два варианта – Cayenne и Cayenne Turbo. Единствените елементи, споделени с моделите Cayenne с двигател с вътрешно горене, са капачките на външните огледала и волана. Всичко друго е напълно ново. Отпред няма традиционната за DVG моделите решетка, но все пак има отвори за въздух, които в тази част се различават при версията Turbo. А тук отдолу са клапите, част от активната аеродинамика на Cayenne Electric. Тя е позволила постигане на коефициент на челно съпротивление от едва 0,25, един от най-добрите в класа, което се отразява положително на пробега. Активният заден спойлер, който изпълнява функцията и на аеродинамична спирачка, е сериен за двата модела. А при турбо, тук отзад, има още два активни елемента, които не само придават уникален вид на автомобила, но оптимизират и пробега му. Cayenne Electric е дълъг почти 5 метра, с 55 мм повече от Cayenne с двигател с вътрешно горене. Междуосието е над 3 метра или с 13 см повече. Широчината е почти 2 метра, а височината е с 24 мм по-малко. Страничната линия е елегантна, изчистена и същевременно спортна. И вижте дръжките на вратите. Класически, удобен подход. Размерът на джантите варира от 20 до 22 инча, а спирачната система е оборудвана с 375 мм метални дискове отпред или 420 мм при турбо. Опционално се предлага и системата PCCB с карбон-керамични дискове и диаметър 440 мм. Любопитното при Cayenne Electric обаче е, че може много рядко да ви се налага да използвате самите спирачки, защото автомобилът има изключително ефективна рекуперация до 600 кВт, което означава, че в 97% от времето може да шофирате и маневрирате, разчитайки единствено на нея. Стандартно Cayenne Electric идва с адаптивно въздушно окачване и с клиренс от 190 мм. В най-ниската му позиция той става 160 мм, а в най-високата 245 мм. Почитателите на карането извън пътя могат да поръчат и опционалния офроуд пакет, увеличаващ проходимостта на Cayenne. Cayenne Electric е и първият SUV модел на марката, който може да се поръча с окачването Porsche Active Ride. Иновация с дебют в Panamera, а по-късно налично и при Taycan. То е опция за модела Turbo и осигурява безпрецедентни нива на комфорт и стабилност.